любов. Чакай. Празниците само любов. Какво е сега тото и? Празниците само любов. Връщени. Ами направи го да е, айди. Любов за всички. За кои всички? За всички хора. Кои хора, бе? Ще та тупна на накрая с нещо! Какво мило коледно пожелание. Очередо. Давай сега по-сериозно. Казах ти. Нали ти казах? Само любов. Що на мен, за нали всички, казваш на хората? За всички хора само любов. Ще та тупна. Спри!